Здравейте! В този прекрасен ден съм заедно с световната известна марка Грое, с която ще правим анкети и ще питаме хората различни въпроси за Грое. Чрез тези анкети ще участват в томбола и ще имат възможността да си спечелят уникален продукт на Грое. Така че нека да видим, елате с мен. Здравейте, казвам се Зино. Здравейте, аз съм Йоана Василева. Перфектно, Йоана, много ми е приятно. С Грое провеждаме и правиме запитване. 1-2 минутки ще отнеме и имаш възможността да участваш в томбола и да си спечелиш ръчен душ. Добре, чудесно. Така, минаваме към първи въпрос. Позната ли ти е марката Грое и имаш ли нейн продукт? Да, имам. Ходила съм на изложба във ваша зала. Много ни харесват. С моя мъж ходихме. Много ни харесват всички артикули, които предоставяте. Вашите са много дизайнерски. Имаме душ. Като за марката мога да кажа, че Грое е по-масово като разпознаване на пазара. Преминаваме към втори въпрос. Важно ли е спестяването на вода и енергия? Абсолютно. Даже гледах за новите ви иновации в кухненските смесители. И в момента се чудим с моя мъж да си вземем с пречиствателна станция. Знаеш ли как работят термостатите на Грое? Да. Тъй като аз имам термостат вкъщи, най-добре е съвместим само единствено с тец. Разбира се, може и с бойлер, ама все пак теца е най-подходящ за термостата. Разбира се, настройват се градусите и се пуска тази температура, която поддържа теца. Точно така. През цялото време на душа ви Грое и термостата на Грое поддържа една и съща температура през цялото време. Как предпочитате да пиете водата? Филтрирана, охладена, газирана? Предпочитам филтрирана. По-мека е, бих казала. Не е като стандартните, примерно, както от смесител, нали. Друго си е филтрирана и особено от Грое, нали, смесителите. И там абсолютно цялата пречиствателна станция, която предлагат в целия пакет, много по-полезно бих казала, че отколкото обикновената. Грое е известна с това, че предлага дизайн на най-високо ниво. Здравейте, казвам се Зино и правиме кратко запитване с Грое, като може да отговорите на 5 въпроса и да си спечелите ръчен душ, като ще участвате в томбола. Здравейте, казвам се Тодор и нямам търпение да започваме. Преминаваме към първи въпрос. Позната ли ти е марката Грое и имаш ли нейн продукт? Разбира се, Гроер е лидер на пазара, като нейн продукт, който ползваме е вградената система за тоалетното казанче. И именно съм се справил на нея, защото като го вкараш зад плочката, не търпи компромис в последствие да подменеш. За това. Точно така, добре си запознат с Грое. Също така да кажа и към камерата, те са световен лидер за цялостното обзавеждане за бани и кухни. Преминаваме към втори въпрос. Важно ли за вас да спестявате вода и енергия? На дневна база не, но накрая като теглиш чертата, всеки си гледа сметките и се замисля, че може би една идея по-добре от колкото се е представил до сега. Така че да, това ще е тенденция в бъдеще. Знаеш ли колко средно харчи един човек в Европа? Нормата е 150 литра на денонощие на човек, като обикновено до 100 литра се справят българите като норма. Знаеш ли как работят термостатите на Грое? Да, в общи линии да, нали, да го обясня като за научен труд не, но те има термоглава, има и регулатор на силата. Когато термоглавата е настроена на температура, примерно 38 градуса, и когато усилиш съответно струята, термоглавата почва да смесва топлата и студената вода, докато достигне тези 38 градуса. И примерно ако разчиташ на топофикация или източник, който не е сигурен с постоянното си подаване на топлина, идеята на термоглавата е да ти балансира и да ти регулира постоянно температурата, така че да не изпиташ дискомфорт при къпане. Супер, точно така. Наистина така. Браво за което и браво за отговора. След проведените анкети от първия ден продължаваме днес да анкетираме хората, да видим кой ще може да си спечели ръчен душ от Грое. Така че следвайте ме и елате с мен. Здравейте, казвам се Зино и провеждаме кратко запитване от Грое и така може да си спечелите ръчен душ. Тук съм с Кристияна Николова се казвам. Приятно ми е, Кристияна. Така, преминаваме към първи въпрос. Позната ли ти е марката Грое и имаш ли нейн продукт? Позната ми е, имам нейн продукт и предпочитам да си купувам такива продукти.
Супер, за всеки, който не знае, Грое е световен лидер за цялостно обзавеждане, за баня и кухня. Преминаваме към втори въпрос. Според теб, колко средно харчи един човек в Европа за вода и енергия и важно ли е това, да се пести вода и енергия? Много е важно да се пести водата и хората трябва да си правят сметка дали я пускат така да тече просто или я спират от време на време или ползват уреди, които пък дават възможност водата да се пести. Точно така, Грое дава тази възможност да пестите вода, докато имате перфектния душ. Преминаваме към третия въпрос. Знаете ли как работят термостатите на Грое? Не. Термостатите на Грое работят последния начин, като ти дават възможност да поддържат постоянна температура, докато си взимаш душ. Здравейте, казвам се Зино и провеждаме кратко запитване с Грое. Преминаваме към първи въпрос. Позната ли ви е марката Грое и имате ли нейн продукт? Да, имаме в къщи. Какъв продукт? Да, имаме структура за вграждане. Поред вас, важно ли е да се пести вода и енергия? Важно е, много важно. И са много тихи и са много удобни. Точно така, а според вас, колко средно харчи един човек в Европа за вода и енергия? За едно денонощие? Добре, 100 литра. Да, точно така, 80 стотина литра. Преминаваме към трети въпрос. Знаете ли как работят термостатите на Грое? Аз не, лично не. Термостат в кой уред? За душа. Ами, предполагам, че трябва да му зададеш определена температура и след това... Термоглавата как работи? Да, тя си има смисъл, тя се настройва колко ти е удобно на тебе и всеки път си тръгва от тази температура. Точно така, Грое точно това предлага, че може през цялото време да е постоянна температура и да имате перфектен душ. Последен въпрос. При покупка на смесител за кухня или за баня, според вас, кое е най-важното за да си купите този смесител? И визията и имаме т.е. отдолу смисъл, който е на Грое. Той е тежък, масивен и е много удобен. За жените визията и удобство, особено ако е за кухня, да бъде сподвижен и така нататък. Здравейте, казвам се Зино и тук съм с... Красимир. Окей, Красимир, добре, правим кратко запитване с Грое и така може да си спечелиш ръчен душ. Първият ми въпрос е, позната ли ти марката Грое и имаш ли нейн продукт? Позната ми е, имам в банята. Добре, какъв продукт? Тоалетна чиния и мивката също ми е на Грое. Супер, добре, значи имаш нещо вече, нали? Окей, добре. Според теб, важно ли да се пести вода и енергия? Със сигурност е важно, защото водата е много ценна, така че е важно да се пести. Точно така, добре. А според тебе, знаеш ли колко средно харчи един човек в Европа? Примерно за едно денонощие. За едно денонощие си скъп е общо, предполагам около 100 литра. Точно така, от 80 до 100 литра. Така, знаеш ли как работят термостатите на Грое? Не, Те са за душ. не точно. Термостата на Грое ти помага и ти дава възможността да поддържаш постоянна температура, докато се къпеш. Поред теб, при покупка на смесител за кухня или за баня, кое е важното? Какво трябва да видиш ти, за да го купиш? Ами на първо четене трябва да ми хареса чисто визуално и второ трябва да е функционален и най-вече здрав, да издържа повече години във времето. Точно така, дизайн, устойчивост, технология и иновация в едно. Добре, това беше, мерси. Сега можеш само да последваш профила на Грое в Instagram и там вече участваш в томболата, за да си спечелиш ръчен душ. Добре, благодаря ви много. Здравейте, казвам се Зино, тук съм с... Георги Каракашев. Георги, приятно ми е. Позната ли ти е марката Грое, имаш ли нейн продукт? Да, позната ми е доста и предпочитам да работя с нея, защото такива качествени продукти други не съм срещал. Супер, добре, много добър отговор, окей. Според теб важно ли да се пести вода и енергия? Естествено, нали, то преди всичко хората и това искат, нали, колкото се може по-малко да харчат. Точно така. Знаеш ли как работят термостатите на Грое? Термостатите за душ. Не знам точно как работят, но съм много доволен. Защото на дъщерята скоро слагахме такъв и... Супер, добре, за всеки, който не знае, също и на теб да кажа, термостата на Грое поддържа една постоянна температура, докато се къпете. Това да, такъв смисъл да. Да, точно това е. Добре, окей. Каква вода предпочиташ? Филтрирана, охладена, газирана, нормална, понеже, нали знаеш, не знам дали знаеш, но аз ти казвам, смесителя на Грое, Blue Home, ти дава точно тази възможност. Знаеш ли го това? Това не.
това не го знам. А каква предпочиташ вода? Обикновено или филтрирана, или минерална. Да. Добре, ами точно Blue Home ти дава тази възможност. Добре. И последен въпрос. Когато тръгваш да си купуваш продукт на грое, смесител за баня или за кухня, примерно, кое е първото нещо, което гледаш? Кое е определящо за тебе? Първо визията. И след това вече удобството, ръкохватки, такива неща. Точно така, ако си закупите от грое, ви дава точно тези неща, всичките в едно, устойчивост, технология, иновация и дизайн в едно. Казвам се Зино и тук съм с Калян. Калян, много ми е приятно. Позната ли ти марката Грое, имаш и нейн продукт? Живея под найем, така че нямам нейни продукти, но съм монтажник, така съм монтирал много нейни продукти. Добре, за всеки, който не знае, Грое е световен лидер в цялостното обзавеждане на кухня и баня. Според тебе важно ли е да се пести вода и енергия? Определено. Знаеш ли как работят термостатите на Грое? Да. Добре, можеш ли да им кажеш горе-долу нещо или? Доколкото ако са тези, които са термосмесителните, мерят водата на изхода и смесват топлата и студената вода през цялото време. Точно така, поддържаш постоянната температура, докато си взимаш душ. Как предпочиташ водата? Филтрирана, охладена, газирана, нормална? Нормално. Нормална, не знам дали знаеш, но смесителя на Грое дава тази възможност за всички тези видове вода. И според тебе при покупка на продукт на Грое, смесител за кухня или баня, кое е важното? Какво трябва да има този продукт, за да може ти да си го купиш? Цена-качеството е в добро съотношение. Точно така. И ако си закупиш Грое, ти дава качество, устойчивост, технология и иновация в едно. Много ти благодаря. За да участваш в томболата, трябва да последваш само профила в Instagram на Грое България, да тагнеш двама приятеля и да споделиш поста на стори. Нека да видим кой ще си спечели ръчен душ. А вие, ако все още не знаете, може сега да участвате в коледната игра в Инстаграма на Грое България. Тук, както мога да видя, има всякакви аксесуари на Грое, така че сега ще разпитаме хората, да видим кой ще отговори на 5 въпроса и кой ще има възможността да спечели ръчен душ. Тук съм с Нина Иванова. Нина. Много интересно име. На българско ли е ли? Не знам, предполагам. Много яко, много яко. Добре. Позната ли ви е марката Грое и имате ли нейн продукт? Абсолютно ми е позната, защото аз преди, може би, 8 години правих ремонт. И това, което съм взела като за банята продукти, това е душ подвижен плюс стояща батерия и за тоалетната също. Мисля, че и за душа, но там не съм сигурна. Но две неща имам с 100%. Супер, имате доста неща на Грое. Добре запозната сте с Грое, реално. Добре, според вас важно ли е да се пести вода и енергия? Абсолютно е важно, защото ако нерви работят батериите и капят непрекъснато, това просто се оказва влияние на водомера. Оттам нататък знаем на какво. Точно така, на повече сметки. На повече сметки, разбира се. Добре, окей. Знаете ли как работят термостатите на Грое? Не съм си замислила. Те са за душ. Ако това е наистина на Грое, не съм сигурна, но мисля, че е супер удобно, защото можеш да си нагласиш водата, която е за твоето тяло и да просто с едно пускане само на водата, тя да поддържа тази температура. Точно така. Поддържа постоянна температура, докато се къпете. И това е твоята температура. Ако някой друг ползва, той съответно би могъл да си нагласи за него водата, но тя остава тази, която последно е регулирана. Точно така. Много ми хареса отговори, между другото. Добре. Как предпочитате една вода? Филтрирана, охладена, газирана, нормална? За пиене ли става? За пиене, да. За смесителна на Грое. Предпочитам стайна температура и винаги такава пия. Добре, точно този смесител на Грое, който се казва Blue Home, дава точно тази възможност за всички видове вода в един. Това е чудесно, ако е така. Така е, да, разбира се. И последен въпрос. Когато си закупувате продукт на Грое, смесител за бани или за кухня, кое е първото нещо, което гледате за да си го купите? Първото нещо, винаги се интересувам качеството, проучвам, разпитвам и цената за мен е най-последното нещо, което мога да си
което ме интересува в случая, защото купувала съм от годините на много други фирми и знам, че нали, всичко е окей в началото, след което не е, но аз вече ги ползвам 8 година и няма абсолютно никакви забележки. Няма протичане, няма нещо за яждане в главите, абсолютно все едно. Поддържането е невероятно, много, много лесно. С един препарат блестят, все едно са току-що извадени от кутията. Супер, точно това е, че Грое предлага устойчивост, технология, дизайн и иновация в едно. Добре, ами това беше ми много приятно, много любезно, много добре отговорихте и ви пожелавам лек ден. Тук съм с Катя Василева. Катя Василева, много е приятно. Позната ли ти е марката Грое и имаш ли нейн продукт? Да, използваме от дълги години и съм много доволна. Важно ли е да се пести вода и енергия? Разбира се, че е важно. Все пак имаме проблем, знаем, в днешно време с този ресурс, водния ресурс. И от вашите продукти съм много доволна и нямам никакъв проблем. Супер, много се радвам, окей. Знаеш ли как работят термостатите на Грое? Знаеш ли за душ термостат? Не. Вие може да ми помогнете. Ами термостата за душ дава тази възможност да е постоянна една температура, докато се къпете. Също така, последен въпрос. Според теб, кое е най-важното при покупка на смесител за баня или кухня на Грое? Кое е първото нещо, което гледаш? Ами външния вид и качеството. Точно така. Когато си закупите от Грое, то ви дава устойчивост, технология, иновация и дизайн в едно. И тук съм с Цветелина. Цветелина, много е приятно. Позната ли ти марката Грое, имаш ли нейн продукт? Да, вкъщи по банята ни почти изцяло с тези продукти. Преминаваме към втория въпрос. Според теб е важно ли да се пести вода и енергия? Принципно да. Знаеш ли как работят термостатите на Грое? Не. Термостатът е за душ, че поддържа постоянна температура докато се къпе. Как предпочиташ водата? Охладена, филтрирана, газирана, нормална? Нормална. Добре, Грое също така дава тази възможност всичките тези типове вода в едно. До тръгнеш си да купуваш продукт на Грое, кое е първото нещо, което гледаш? Трябва да има, реално. Първо качеството и след това цената обикновено и повечето възможности за използване. Браво, точно така. Грое точно това предлага: качество, устойчивост, технология и иновация в едно. Смесителите и душовете на Грое имат специален дебитен ограничител, който ви позволява да спестите вода и да се насладите на перфектния душ. Ръчните душове на Грое по принцип харчат около 6-7 литра на минута, а доколкото нормалните харчат около 18 литра на минута. Тук съм с Александър. Окей, Александър, много е приятно. Правим кратко запитване от Грое. Позната ли ти е марката Грое и имаш ли нейн продукт или не? Позната ми е... Грое е световен лидер за цялостното обзавеждане на бани и кухни. Според теб, важно ли е да се спестява вода и енергия? Разбира се, ако спестяваме вода и енергия, това означава по-малки сметки вкъщи. Точно така. Грое се специализира с това, че спестяваш вода и енергия, най-вече вода, и също време можеш да имаш перфектен душ. А според теб, знаеш ли колко средно харчи един човек в Европа вода и енергия? Когато се къпе или по принцип говоря? Да, примерно докато се къпе. Предполагам, че 80-100 литра. Перфектно, оцели го наистина, може би знаеш го. Знаеш ли как работят термостатите на Грое? Не съм запознат. Добре, няма проблем, аз ще запозная сега. Термостата на Грое има специална функционалност, защото поддържа постоянна температура, докато си взимаш душ. Според теб, коя характеристика е важна при покупка на смесител за баня или за кухня? Какво трябва да видиш ти, за да може да си окупиш това нещо? Предполагам самия продукт да е изготвен от качествени материали, да изглежда така добре сглобен и съответно самата марка да е някаква, която е утвърдена на пазара и да може да се разчита на това, че ще издържи повече време. Точно така. Грое предлага всичко в едно и това е иновация, дизайн, технология и устойчивост.